Здравейте! Днес ще разгледаме възможностите на Google Gemini и по-точно как изкуственият интелект може да улесни ежедневието ни. Наскоро получих запитване, може ли с помощта на изкуствен интелект да извлечем съдържанието на електронна фактура, за да я въведем в складова програма. И така, първо отворих Gemini и го инструктирах да направи следното. Напиши ми промпт за създаване на приложение, което от PDF фактура да извлича данните и да ги записва като CSV или JSON файл, потребителски избор. Като в промпта прикачих една примерна фактура в PDF формат. Както виждате, това е примерна фактура за клиента Иван Петров на стойност 40 лева и 80 стотинки. Тук важното е дали ще успеем да извлечем важната информация от PDF файла. Основните полета са номер на фактура, в случая е 36. От коя дата е фактурата? В случая е от 30 декември 2020 година, също така падежа, който е 6 януари 2021 година, естествено каква стока или услуга е в тази фактура и на каква стойност. Предоставяйки фактурата на Gemini, аз на практика споделих данните с Google, което не е добра практика, ако не искаме да споделяме такава информация публично. Тук можем да направим снимка на екрана, като естествено замаскираме чувствителната информация с някой редактор на изображения. Така ще можем да покажем на Gemini какъв е формата на фактурата. За модел използвах Gemini Flash, който е по подразбиране. Резултатът е отличен. Gemini генерира промпт, който можем да използваме за създаването на нашето приложение или скрипт. Тук е моментът, в който трябва внимателно да прегледаме технологиите и задачите, които трябва да бъдат ползвани. Прави ми впечатление, че основната функционалност включва комбинация от оптично разпознаване на символи и техники за обработка на естествен език. Много важна точка е валидация и корекция, в която потребителят трябва да може да прегледа и направи ръчни корекции преди да експортира файла. Следващите точки са свързани с описание на полетата, които са характерни за фактурата заедно с примерен изход в двата формата. Последната точка е препоръчителните технологии, които трябва да се използват при създаването на приложението. Създаване на приложение в Google Studio. След като вече имаме подходящ промпт за създаване на нашето приложение, отиваме в Google Studio и избираме от менюто Build. За да ви демонстрирам как работи, ще използвам тази функционалност, която в случая е конфигурирана да създава само веб-приложения с технологията Node.js. Този избор на технология ни осигурява гъвкавост и достъп до широка екосистема от инструменти. Google Studio поема целия процес по генериране на кода, инфраструктурата и базовата логика въз основа на нашия промпт. Тук просто поставих готовия промпт, като махнах частта с изричното споменаване на технологиите, за да дам повече свобода на модела. Както виждате, за по-малко от минута имам работещо приложение. Скоростта на генериране е впечатляваща и е ключово предимство на този подход. Бих казал, че резултатът е доста добър. Приложението е интуитивно и моментално готово за употреба, което спестява часове, дори дни на ръчно програмиране. Прави ми впечатление, че полета са на английски език, но това е нормално при положение, че не съм дал изрични инструкции какъв език моделът да използва за потребителския интерфейс – UI. Това е важен детайл, който можем да коригираме лесно в следваща итерация, като добавим изискване за локализация на български или друг желан език. Функционалност и експорт. Както виждате, дори има и бутон за добавяне на редове във фактурата, което показва, че моделът е разбрал динамичния характер на документа, който искаме да управляваме. Приложението е разпознало коректно данните, които обикновенно се съдържат във фактура, като наименование на продукт/услуга, количество, единична цена и обща сума. Освен това, то предлага две възможности за експорт, вероятно в често използвани формати като PDF и CSV, точно както поискахме в оригиналния промпт. Тази прецизност в изпълнението на сложни заявки е показателна за мощта на инструментите за генеративно програмиране. Интерфейсът е доста функционален и красив, спазвайки съвременни UI/UX принципи, въпреки че е генериран автоматично. Има добра структура, ясна навигация и модерен дизайн. Разбира се, с няколко итерации и допълнителни уточнения в промпта, това приложение може да стане доста по-добро и да добавим още функционалности като валидация на данни, интеграция с база данни или дори възможност за изпращане на фактури по имейл. Предимства на подхода.
Без да сме написали нито един ред код и без никаква необходимост от знания по програмиране, ние направихме приложение, което може да ни улесни в бъдеще и да автоматизира ръчен процес, който може да е доста бавен и муден. Този подход помага за създаването на софтуер, правейки го достъпен за хора без технически умения. Фокусът се измества от писането на код към дефинирането на бизнес логиката и изискванията. Това е същността на промпт инжениринга. Ако искате да стартирате това приложение локално на вашият компютър, за да го модифицирате или интегрирате по-дълбоко, ще ви необходими базови познания по JavaScript, Node.js за инсталиране на зависимости и стартиране на сървъра. Но ако нямате такива, спокойно може да се обърнете към Gemini Studio или аналогична среда за разработка и да поискате стъпка по стъпка инструкции как да го направите, тъй като моделът може да генерира и необходимата документация. Заключение. Силата на Gemini и промпт инжиниринга. В крайна сметка, цялото това упражнение е ярко доказателство за революционните възможности на генеративния изкуствен интелект, като този вграден в Gemini. Това, което преди изискваше екип от разработчици, месеци работа и значителни инвестиции, сега се свежда до въпрос на прецизно формулиран промпт. Ползата от Gemini е огромна. Невероятна скорост. Успяхме да създадем напълно функционално, макар и базово приложение за обработка на фактури само за минути, елиминирайки дългия цикъл на писане, тестване и дебъгване на код. Gemini премахва бариерата на техническите знания. Дори и без опит в Node.js или програмирането като цяло, всеки може да превърне идея в работещ софтуер, фокусирайки се единствено върху нуждите на бизнеса или личния си проект. Автоматизация и ефективност. Генерираното приложение директно автоматизира муден и повтарящ се ръчен процес, освобождавайки време и ресурси.